Ще се случи утре. Той иска да говорите, иска да се върне. Ти си се променила, станала си по-силна, по-уверена, по-независима и той го вижда. Чувства, че вече не си човекът, който е молил за вниманието му, който е търсил одобрението му. Вече не го преследваш. И знаеш ли, кое е най-интересното? Това го побърква. Страхува се. Страхува се, че вече не го обичаш. Страхува се, че чувствата ти са избледнели. Страхува се, че можеш да намериш някой по-добър. Гордостта му пречи да покаже лицето си, но вътрешно е готов да се откаже. Иска да говори. Иска да се върне. Дистанцията ти го тревожи. Иска да почука на вратата ти, за да види дали ще го пуснеш обратно, но няма да го направи, докато не му дадеш знак. Ако четеш това, знай, той иска да се върне. Много е лесно да се провери, когато споделиш това видео в WhatsApp, първият контакт ще бъде жена. И това не е случайно. Това е знак. Тази карта Таро казва, че е осъществил любовта си и мечтае да бъде отново с теб. Това е благословие от Вселената за теб. Но времето не чака. Ако не направиш крачка сега, той може да си промени решението. Трябва да действаш. Веднага. Ще посоча мъжа и ще ти разкажа подробно за общото ви бъдеще с точни дати на важни събития. Преместване в голяма къща, сватбата ти, раждането на деца. Просто последвай линка в профила ми и ми се обади веднага. Ще ти разкрия истината. Бог да те пази. Амин.